Здравейте, аз съм Марти, това е Денис. Аз не се виждам. Да, това е... третия епизод на Wolfenstein 2. Искам да кажа, че като превъртим ще започнем да разцъкваме New Order и Oddworld, евентуално. Да. Аз ще му помагам в игрите, в клиповете. Да. Малко по-напред започваме, тъй като искахме да разцъкаме. Да. 3. Смени оръжието. Понякога ще се виждам, понякога не. Скоро ще започваме поредица на Walking Dead. Да. Мислим първият епизод, аз да го играя втория. Той малко повече разтъквал Walking Dead. Не разтъква, гледал повече клипове от мен. Аз не съм. Аз съм също... Много не ми допада Walking Dead, но... Ако не си допада, можем да не играем. Нищо ще играем, айде. На хората сигурно ще ми допадне. В коментарите напишете... Каква е следващата игра, която да играем, поредица, какво не ви харесва, какво ви харесва, съвети. Повече няма да снимаме. Да, прекратихме, тъй като и на самата игра имаше някакви бъгове и... Си мислим нещо да направим. Може да цъкаме една от вас, но след време да продължим поредицата направо от епизод 2. Напишете дали ще ви хареса Амнезия на Dark Descent или Lucy's Eyes. Аз мисля да палим, защото вече ставаме трасни. И вие напишете, значи, първата, която сега ще е The Walking Dead. Втората, която ще... Да, мислим първо преди да почнем Walking Dead, мислим да разцъкаме напълно Wolfenstein 2. Да. Евентуално. Може да почнем и нов епизод. Скоро може и Wolfenstein вече ще подвършим поредицата, тъй като на мен ми харесва. На мене. Да знаете, на един епизод ще снима той на друг аз, да знаете, че ще е различно. Но най-много ще снима. Да. Искам да кажа, в принцип канала е мой, но той ми е... Ние сме много добри приятели и за това... Да, за това ще се редуваме. Да знаете, ние сме... Канала ще е главно мой, но... Да знаете... Явно не сме направили нещо. Да знаете, че не сме братя, приятели сме. Някой пита в коментарите. Много добри. Приятели. Явно трябва да говориш. Извинявам се, ако много не говоря, тъй като... Аз ще говоря малко повече, защото той ще се съсредоточи в играта. Да, и не съм много добър коментатор. Той е доста по-баврив от мен. Добре. Той ще играе, защото все пак трябва да се съсредоточи към играта, да се съсредоточи към играта, да... 3 пъти се загубих на къде съм. Като бърканата къща. Ето го. Добре. Къде си, бе? Кой търсим? Къде? Ерик. Ерик, чо, къде си? Бай, Ерик. Къде си, бе, баце? Нещо, баце? Ни, вестни пост. Сейвинг? Не сейвинг, Ма имаше сейвинг, тук пише сейвинг. Добре, бе, къде е Ерик, чо? Пак слезни долу. Ако пак... Май този епизод ще се проточи. Да знаете, че епизодите ще са ни... По 10 минути. 10 минути само някой. Ще видим за... Програмата ни просто е такава. И да знаете, че ще се... Дали че си Ерик? Можем да вземем... Файн, Ерика е до мен. Добре. Направо много сме мощни. Явно трябва да ги изчакаме. Добре. Добре, аз не да... Добре. Много се дразна с тази мисия. Това тук е направено. Четете на нас сега. Говорят как ще превземаме. Къде си ти, бе? Пак е долу. Не, я се върна. Не. Трябва да се върнеш, да? Започнем ли от начало? За кое? Мисията. Така е. Първо, може ли по-добре да седиш пред това? Ето. Така стои. Добре, успокой се.
Ти си адски тъпо същество, Ерик. Добре, явно сега правим план как да превземаме. Бати плана, бе, ние го плануваме от 5 минути. Може да в коментарите да напишете програми за снимане, тъй като нашата неделя само по 10 минути, въпреки че резолюцията е много добра и ми харесва, но само 10 минути. Да, долу можете да пишете в коментарите и ако ви харесват клиповете, давате палец нагоре. О, явно трябва да я изслушам. Аз ти казах. Чакай. Излезе ми нещо. Добре, няма повече да говоря. Защото даваме дразни. Сигурен ли си? Керолайн. Не сме на тук. Аз сме на тук. Втората. Ето го! Абе, то телепортира ли са, бе? Добре, това. Ще стреляш човек. Защото ми е надолу главата вече и ми дразни. Сигурно епизодът ще е 2 пъти по 10 минути. Как пак ви казвам, не можем да снимаме повече от 10 минути. Аре, бе. Но той чакай просто... Снайпера можеш тук. Не. Тук ще двама и ако... Един ще се обърне. Да. Стреляй. Бързо, уби. Браво. Вземи оръжие, патрони и презарди. Що ти... Граната. Не, Ерик. Ерик е ранен в крака. Ти на Ерик ли, бе? Айде да стреляй. Айде. Граната. Добре. Презарди. Нямаш много време. Добре. Как си, бацуе? Айде да. Добре, ще снимам един епизод. Ерик, къде си, бе? Явно той ще снима първи, аз втори. Да, явно ще снимам два епизода. Да. Костюм. Не мога да следвам. Керотира, бе. Стига скача така. Ето ги! Колко е? Те са пред тебе. Ерик кръшва... Повече и от мен. Да. А не мисля, че има такъв човек. Релудни! Чакай, имам план. Граната. Влизай вътре. Ерик, ще го отцепат. Защото може би стрелят само него. Как си, бацуе? Какво става тук? Леле, брутално ги разбихме. Да. Както и те вас ви разбира. Но излизаш навънка, мисля. Да. Зада ли си? Кой път си тук? Ти къл си? Бързо! Шифт! Излизай! Искам да пробвам. Има едно. Претърси ги. Сърчваме. Интелигенс. Патрони за... Снайперинето. Ти не ползваш. Зато... ти имаш малко патрони. Какво става тук, бе? Аре, бе, Ерик не може да убие две насита ли, бе? Аре, да! Язък, че те познавам, бе. Ти ми излагаш, бе, Ерик. Къде си, бе? Клоши. Проблем ли имаш с мене? Проблем ли имаш, бе? Мислим това да е всичко за трети епизод. Да. На Wolfenstein 2. Ще се видим, ако ви харесва клипа, дайте палец нагоре, ще се видим в други епизод. Чао! Довиждане! Спря ли програма? Да, не чакай. Да, ще снимам новото.